Здравейте! Ние сме Безрукова и ако сте гледали последните ни видеа, значи знаете, че напоследък готвихме в една приказна смокинова градина в град Бяла. За довиждане получихме ето тази купа с прекрасни смокини. Днес ще приготвим един сладкиш с тях, който е много вкусен, прилича много на кекс. Има смокини, има масло, има орехи. Въобще започваме, останете с нас. Ние сме Безрукова. В една голяма купа сложете 4 яйца. Добавете към тях една чайна чаша захар и разбийте на пухкав сняг. Добре разбитите яйца отвояват, дори отрояват понякога обема си и от жълти стават бели. Към тях ще добавим ванилова захар. Това са 2 пакетчета. Ще добавим 120 грама чисто масло, което е меко. И ще разбием на бавна скорост. Не му трябва много, съвсем малко. След това в една купа смесете 2 чайни чаши брашно с едно пакетче бак пулвер. Чашите са същата вместимост 200 мл, т.е. количествата на продуктите са така. В общи линии това са 260 грама брашно. Към тях съм добавила 7 грама бак пулвер. Ако не сте пресяли предварително брашното, трябва да го пресеете в купата с яйцата. Сега на бавна скорост с миксера ще разбъркаме тестото. Трябва да ви се получи ето такова много гъсто и лъскаво тесто. Нарязвам на едро една чаша орехи. Можете, разбира се, да ги смелите, но по принцип е по-вкусно, когато орехите са на по-големи парчета в тази рецепта конкретно. Чашата е същата, която използвах за брашното, за захарта. Въобще използвам една и съща мерителна чаша за всичко. Десерта, както виждате, има много лесна рецепта. Въобще не се налагам да запомняте някакви сложни неща. Сега ще приготвя смокините. Ще ги нарежа на 4. Ето така. Ще ни трябва приблизително 10 смокини. Ако не ни стигне, ще добавим после допълнително още. В принцип този сладкиш се пече в тава за кекс, но аз искам да го направя малко по-празничен и затова ще го изпека в тава за торта. Тя е със стандартна големина. На дъното съм сложила хартия за печене. Отстрани намазах съвсем малко масло. Сега изсипваме тестото в тавата. Искам сладкиш да бъде не толкова тестян, не толкова като кекс, а повече като плодов сладкиш. Затова ще използвам по-голяма тава. Но разбира се, вие може да го изпълните в тава за кекс и тогава ще имате малко повече тестяна част. Старайте се да го разпределите. Пак повтарям, това е маслено тесто, в което има доста масло. Това е хубаво с една шпатула, най-добре силиконова. Тя най-добре ще го разпределите. Много е красиво това тесто и когато се изпече, става такова бяло и светло, което също прави сладкиша много красиво. Така, започвам да подреждам смокините, като ги натискам да влязат в тестото и ще ги наредя идеално, като ще оставя малко място между тях за орехите. В тези места, които остана, ще сложа орехите. Сега слагаме го да го печем на 180 градуса. Първите 15 минути ще го печем така. След това ще сложим върху сладкиша една хартия за печене, за да не изгаря горния, да не се карамелизират прекалено много смокините. Искам да останат сравнително свежи, доколкото това изобщо е възможно. И ще го печем общо около 40 минути. Както видяхте, тестото се приготвя бързо, лесно и с много малко продукти. А пък смокините му предават един очарователен вкус и вид. Сега ще отрежем едно парче. Вижте колко е светло долу и колко красиво са се приготвили смокините. Може да го поръсите с пудра захар, ако желаете, защото той не е прекалено сладък. Това е нашия вкусен смокинов сладкиш. Ако вие имате от този прекрасен плод, обязателно използвайте тази рецепта, за да разнообразите вашите десерти или пък сладкиши за следобедния чай.
Може да го приготвите и като кекс, но мисля, че от кръгла форма става по-красив. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Без рукола. Довиждане!